Така. Първият награден от нашите партньори е Юлия Гокова. Юлия Гокова получава своето позволително писмо за ново развитие. За ново развитие. Юлия Гокова постигна титула младши мениджър декември 5 месеца след своя старт, при положение, че първият беше просто месец на старт. Обаче искам да кажеш как, защо, кажи всичко, което ти е на сърце. Малко ли подобни на възманите? Развихам на след танците. Как го постигнахте? Ами, стартирах с огромно желание. Значи на всички същото казвам. Може всичко да се постигне, но само желание се иска. Защото някой казва, ама аз нямам опит, не знам дали ще се справя. Желание имаш ли? Имам. Тогава всичко е възможно, всичко може да се постигне. Единственото нещо е желание и страст и любов. Нищо повече. Благодаря и действия, нали? Абсолютно. А ти правиш постоянни действия, знам, че всеки ден действаш. Какво ти помага да поддържаш постоянно за действията си всеки ден? Пак същото, страст и любов. Любов, страст, това, което си повярвала за себе си като цел за постигнеш, просто си го татуирала в главата ти. Трябва да си постигна целта. Точно. Добре, ще имаш възможност утре да разкажеш на по-спокойно малко повече. За сега нека да си направим една снимка. Обща. Благодаря ти много и много пожелания и повеждаш силен екип, така че смело напред. Благодаря.